В рамките на този проект успяхме да направим много. Укрепихме най-застрашените мозайки и направихме навес над вътрешния кръг. Но това надпревара с времето и трябва да се действа бързо, за да успеем да спасим и външните мозайки. Включете се в проекта, посетете нашия уебсайт и участвайте в кампанията за набиране на средства. Защото камъче по камъче и стъпка по стъпка можем заедно да опазим тази сграда.